Да, сега, Ел Салвадор. Ел Салвадор, опозишън, други думи от противниковата партия, или там както се казва, да, точно, опозишън партия, правят в съда, такова, вкарват, как се казва, лоусуит, как е на български, такова, дел, завежда дел в съда. И това, което казва следното нещо, казва, че е неконституционно да заявиш биткоин закона, който той прокарат в момента. Той просто не е легален. Няма никаква основа, на която да се бъде базиран. И като си има предвид колко ще бъде вреден ефекта на такъв закон на държавата, казва еди си кой жител. Аз просто се зачудих това нещо, като прочетах. По какъв начин ще бъде вредно за държавата биткоин да стане legal tender в държавата, тъй като нещо, което го бяхме покрили, е, че те ще използват ZAP апликацията, която ще даде възможност мигновенно, когато някой ти плати с биткоин в магазина, да трансферираш сатошта в долари. Мигновенно. Което какво означава? Че реално няма даунсайд, реално няма никакъв риск. Който магазин не харесва биткоин, не иска да приема биткоин, негово още преснава моралата, разбирате ли? Дава QR код, сканира гоня с QR кода през Lightning Network, плаща и на момента приетите пари се трансферират в долари. И готово, чиста работа. Това, което искам да кажа, е, че според мен няма никакъв даунсайд. Единствено има плюс сайд, защото хората, които са туристи, ще могат да плащат директно с биткоин, да се кефят на което, мигновенно, а самите магазини ще получават долари в края на краища, защото мигновено ще се превръщат биткоините в долари в момента, в който ги получат. Първо и второ, всичките, които нямат банкова сметка и съответно единствения начин на транзакът е с кеш, с пари в брой, ще имат възможност да транзакът с сатоща върху Lightning Network. Така че за мен това пак е алтернатива, просто им се дава възможност. Никой не ги кара да използват Lightning Network, но имат възможността. Биткоин закона щял да изпразни чоповете на хората, тъй като не се плащат данъци за биткоин. И накара да търгуваме. Какви търгувания, какви 5 лева, какви глупости. Нали така са? Разбраха, че работят нещата. Ти имаш Lightning Network, портфел, аз ти плащам. На момента, в който ти платя, през ZAP продава се биткоина на Open Market на сегашната цена и на момента се превръща в долари. Примерно цената на този монстър е 1 долар. И аз плащам, примерно, сега в момента не знам колко сатоща са 1 долар, да кажем 1536 сатоща, ма точно сегашния курс. Плащам 1536 сатоща и той на момента ги продава, на момента получава 1 долар. Утре идвам, биткоин напрямо паднал, сринал се цената на половина. И това вече пак е 1 долар, но вече не е 1536 сатоща, ме колко идва? 3072? А, не 3000, 7000. 7072 сатоща. Плащам ги 7072 сатоща. И бум, пак си вземам таковата и той пак сполучава 1 долар. Чиста работа, няма никакъв риск за магазин териал, никакъв. Ел Салвадор Outlet Sites, някакъв магазин в Ел Салвадор, така, каза, че, анкета така е проведена, където 80% от Ел Салвадорците не се съгласяват да приемат разплащане в биткоин. И аз го разбирам. Това е нещо ново за тях. Биткоин е разпознат, заради че 80%. Дори 20% са окей, 80% не са окей. Защо? Ще 20% са туристическите зони. Там, където те са запознати с биткоин, така или иначе. А в 80%, където не са чували за биткоин, не знаят какво е това и така нататък. Въпреки, че имат качествен добър президент, който бута напреде държавата, и им дава възможност да се използва една технология, която е безплатна, разбирате ли, няма такси върху Lightning Network. Дава им буквално готова финансова система, върху която да седнат, да се облегнат, а не да започнат да използват. Те не искат. Добре, окей, разбрахме. Не ви харесва, окей, няма проблеми. Но така или иначе през Lightning Network и през ZAP ще имат достъп до безплатни преводи на пари. Това само ще им даде възможност за търговия. Алтернатива, не само да бъде кеш. А всички знаем, че е много по-удобно с карта. Тът, вместо да вадиш портфела, колко ме е след? 17.63. Добре, сега. Ето 10 лева, ето 5 лева, така. Ето тук имам 1 лев, така. И почвам да броя сега, лев 63 остана да давам. Давам лев 70, тъс ми връща обратно 7 стотинки на жълто. Аз боря, тя боря, аз пак боря, правилно ли ми е върнала? Колко по-лесно е един QR код да сканирам, човек?
Просто иска да го покрия, защото е факт, но за мен тия хора не ги шегуват. И дано президента да ги образува малко. Какво е Lightning Network, как работи и как реално никакъв риск не поемат.